Želirani bomboni. Не малко, да? Това нищо не ни бърка. Не ни пречи. СМР. Добре, получи се. И то точно равно. Добре, супер. Удоволен съм. Ей, сега съм. Така, извинявам се, просто трябваше да свърша една работа. Така, да продължим. Както и да е. Отваряме кичата. След, че съм с намазани пръсти и не смея много. Добре, отвори с 300 зора. Сега ще сипя в ръцете си. Колко съм стек! Вау! Хора, чакайте. Абе, хора. Вижте едната, вижте другата. Ей, сега се връщам. Хора, отгоре не се вижда. Значи, е така като направите. Не се вижда. Ай така се вижда. Добре, стига приказки, нека да ядем. Едното го лапам цялото, другото ще отхапа за сок. Перфектно, перфект. Сега да пробваме и сока. Супер е и чао!